Общинските съветници от Постоянната комисия по териториално развитие и селищно устройство подкрепиха предложението на Общинската администрация за въвеждане на временна организация за движение по панорамния път на Шуменското плато. Администрацията предлага освен да се ограничи скоростта на 40 км, което е, приемам, че е по-малкият проблем, временно да се затвори за движение пътя в отсечката между тези два паркинга, те да поемат от 6 до 9 сутрин и от 18 до 21 вечер. През останалото време да има възможност и за индивидуални туристи, и за такива, които са с автобуси, да се придвижват от едното до другото място, т.е. от паметник Създатели на българската държава до Стария град и до крепостта. И същевременно, който спортува конкретно в тези часове на деня, рано сутрин, да кажем късно вечер, когато горещините ще са понамалели, да има съответните условия. Повечето от членовете на комисията по ТРСУ одобриха предложението на кметския екип с мотива, че наистина по този път недобросъвестни шофьори развиват висока скорост и застрашават както останалите участници в движението, така и излезете за разходка и спорт. Изобщо затварянето беше неправилно, с което също съм съгласна и за ограничаване на скоростта до 40 км в час, мисля, че беше записано в предложението. Против предложението за ограничено движение се обявиха съветниците Гюнайте Фиков и Христофор Крумов. Продължаване на отсечката, това е пагубно за развитие на туризма в този район. Значи няма как да ги накараш хората първо до обсерваторията, примерно и до паметника, след това да слязат обратно в града, да се върнат обратно. Това е невъзможно. Разбира се, то няма да отидат на един обект. Скоростта дори е 30. Но за скоростта? Да, за ограничение, за контрол на скоростта нямам нещо против. Главният архитект изтъкна факта, че през последните години многократно се е увеличил човекопотока на Шуменското плато. Все повече хора отдъхвали там и с децата си и е наложително вече да се вземат предпазни мерки. Пътна полиция поеха ангажимент, че ще имат възможност, ще направят всичко възможно да контролират по някакъв начин това нещо да се случва и да в часовете, в които има автомобилно движение, да бъде съобразено с новото предложение за скоростта. Повече подробности от заседанието на Постоянната комисия по териториално и селищно устройство ще можете да видите веднага след новините в рубриката ни Още от деня.